Всеки петък пред дома на Желязко Узунов има десетки коли. Хора от близо и далеч идват, за да търсят лек за болката си, но искат да останат анонимни. Желязко ни приема, разказва, че разбрал за дарбата си още 12 годишен. И се видя така на небето едно нещо, един голям кордон. С този кълпак ще похлупваш всички нечисти сили. Това го запаметих и това ми остава в себе си. Дарбата му да вижда и да помага на хората остава скрита години наред, но не остава скрита любовта му към народната музика. Затова още като дете отива на конкурс. Там е известният Филип Кутев. Желязко Узунов оцело раздел на първо место. Филип Кутев какво ти каза? Ами дойде, поздрави ме и ми каза: моето момче, готов ли си за държавния ансамбъл? Викам, в София да дода. Викам, аз без мама не мога, трябва тя да дойде. Но кариерата му народен певец приключва бързо. И както пях, знаете ли какъв глас чух? Строг. Спри. Вика, някой вика, нали, от колисите отзади. А няма никой. Спри. Повече няма да пиеш. И от тогава помага на хората с молитви към Бога. Не взема пари на тези, които нямат, а тези, които оставят, дарява. Не иска да дава прогнози за бъдещето, единствено, което го интересува е да няма гладни хора. Отказва да ни попее. Бог не му разрешава, но ни изпраща с запис на една от последните песни, която е изпял.